Славному българскому народу на сопротивния даруй, и Твоєм сохраняй, крестом Твоєм жительство. Спаси, Господи, люди Твоє, і благослови достояние Твоє. Победи православному българскому народу на сопротивния даруй, и Твоєм сохраняй, крестом Твоєм жительство. Алтън Калофер. Така се знае и помни тази българска твърдина от Коле. Златният Калофер град. Така е увековечено през вековете името на неговия легендарен първооснователКалифер Войвода. Откъде се е появил? Как е наложил своята воля в размирните времена на османските нашествия по Балкана? Как е устоял създаването и укрепването на своята българска твърдина? Въпроси, понесени като тежки мъгли около челото на свъсения и умрук от времелно, та до днес. Сказания и песни от местния фолклор, закърмен с хайдушкия дух на живи ждрела и тъмни лесове, родени в зелените подмоли на дълбоки вирове и бурливи водопади, ни спомнят за него. Времена тукашните жители обитавали долината на Бялата река. Сбрала в руслото си потоци и долове, пенести, въртопи и водоскоци, тя се носи из пролома на страховития джендем, за да изскочи като разсърдена хала токуто белокаменните товари на манастирската обител. В поемата си Планински орел монахинята Валентина Друмева възпява с поетично преклонение дивната омая на тукашната природа. Усои прохладни
и пропасти диви. Гранитни скали, извисени възбок, се къпят от звуци сребристо звънливи на бистрия горски забързан поток. Там е бил загадъчният звъниград. Съновидения и предания будят въображението ни като църковни камбани през вековете, та до днес. Местните планинци се отличавали с трудолюбие, прям и честолюбив нрав. Закътаните склонове с благоуханни, тучни пасища и среброструйни изволи множали стадата им добитък. Тънкорунни овце, дългокосмести кози, витоноги чепиши и сиви говеда кръстосвали билата и котловините навред. Млякото, месото, вълната и кожите осигурявали добър живот и благоденствие. Столуми сирене и пити кашкавал, извара, бито масло и пастърма. Върху самарите на дребните си планински кончета стопаните зареждали хладните зимници или търгували с околните селища, та чак до Филибе и Стамбула града. И така до днес, когато отново в превратни времена за отечеството ни калоферци намериха сили и упорство да отстоят своя хайдушки празник Хайдутът. Добре дошли, скъпи гости, съмишленици, братя и сестри. Добре дошли в подножието на Великия Балкан, закрилник и побащим стар. За пета поредна година нека обърнем поглед отново към миналото и неговото духовно озарение. Тези искри от паметта народна ни дават сили за борба, за надежда, за свобода, укрепват вярата на народа с людолюбието българско, да се надъхаме с духа и морала на нашите предци, на тези, които ни дадоха храна, живот, тези, които родиха най-великия български син Христо Ботев. Да се поклоним! Скъпи приятели, да чуем приветствие от кмета на община Карлово. Приветствайте господин Слави Джалъзов, началник отдел канцелария. Уважаеми жители и гости на Калофер, скъпи приятели, позволете ми да прочета приветствие и да връча знак, почетен знак от кмета на община Карлово, доктор Емил Кабаиванов. Уважаеми господин Мирчев, уважаеми Калиферови хайдути, скъпи гости, приемете моите и на ръководството на община Карлово поздравления по повод провеждането на петия историческо-фолклорен събор Хайдута. На събитие като това трябва да преклоним глави пред нашите предци, жертвали се, за да бъдем народ. Истински се възхищавам от вас, членовете на Сдружение Калиферови хайдути и на прабългарската школа Багатур. За пета поредна година вие ни припомняте колко важно е да запазим българщината, националните традиции и обичаи. Давате ни повод да си гордеем с миналото си и да градим достойно бъдеще за потомците. Чрез вас пожелавам на всички участници и гости на събора здраве, вдъхновение и нестихващ емоционален заряд за бъдещи родолюбиви изяви. Честит да ни е петият събор Хайдутът! Доктор Емил Кабаиванов, кмет на община Карлово. Позволете ми аз да прочета поздравителен адрес от господин Румен Стоянов, кмет на град Калофер. Уважаеми калиферови хайдути, поздравявам ви по случай тази годишното провеждане на мероприятието Хайдутът 2020 година. Искам да ви благодаря, че съхранявате националните традиции с похвално постоянство. Историческо-фолклорно мероприятие като днешното е пример как музиката, традициите и корените изграждат мост между поколенията. Поздравявам ви, че намирате сили и вдъхновение да сплотявате хората, да възпитавате младото поколение в родолюбие,
и съхраняване на българската автентичност. Желая ви здраве, успехи и още дълги години да поддържате духа на автентична България. Заедно едно паметно в историята ни събитие, увековечено от недостижимия бунтарски дух и поетичен талант на големия син на Калофер и България, Христо Ботев. Става дума за вплитане на трагичната саможертвеност на Хаджи Димитровата чета и караджата с планетарното прозрение на Ботев, че този, който падне в бой за свобода, той не умира. Това са сакрални послания, родени от страданието и порива за свобода на духа, за съвършенство. Не всеки като него е готов да превърне себе си в пакел, за да освети пътя на следващите те. Европа, млада и непохитена, четеше своя рицарски роман, когато в зора незазорена загина рицарят Иван Шишман. Европа плачеше за Жулиета, Европа ръкопляскаше на Бах, а с вълчи вой в тракийските полета вървяха глутниците на Алах. С кремаклия пушка, с проста сопа, с камък, с стрели от бучини щедите ни завардиха Европа. И турците не стигнаха Париж. Кажи ми, кажи ми, бедни народе, кой те в таз робска люлка люлее? В края на юни 1868 година приготовленията са привършени. Част от оръжието и боеприпасите са струпани в мушията на братя Корони край село Петрушан, близо до Гюргево.
Това място е сборен пункт на четата. В началото на юли започва събирането на четниците. Боеприпасите, оръжието и храната са натоварени на каруци. На 5 юли спират край румънския остров Джанкардаш. Там прекарват до вечерта на 6 юли. Кой би проумял сега какви мисли и чувства се изпитвали през тази нощ? Тези 120 души, решени на смърт. Какви болки, какви заръки са нашепвали тревожни и възторжени мисли в тяхната родолюбива натура. Едва ли някога ще узнаем. Четниците стъпват на българска земя през нощта срещу 7 юли в местността Янково Гърло, западно от устието на Янтра, край село Вардим, Свищовско. Четата се изгубва покрай Вардимското блато. Измъкват се и спират за почивка на близката височина, Чифликчийската кория. В село Сараяр освещават знамето на площада пред обърканите османци и плахите погледи на българите. След няколко сражения, четниците се спускат в близкото дере. Мястото е обградено от две високи рътлини, на които се разполага неприятелят. Придвижването е много бавно, поради умора. А българските бойци остават между два огъня срещу редовна армия от 4000 човека. Захвърлил пушка, на друга сабя, на две струшена. Очи тъмнеят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряло сърдито пече. Жетварка пее нейде в полето и кръвта още по-силно тече. Жетва е сега. Пейте, рубини! Те стъжни песни, грей ти слънце в таз робска земя. Ще загине и този юнак. Млъкни сърце. Тоз, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа.
и певци песни за него пеят. Денем му сянка пази орлица и вълк му кротко раната ближе. Над него сокол, юнашка птица, и тя се за брат, за юнак грижи. Настане вечер. Месец изгрее. Звезди обсипят свода небесен. Гора зашуми. Вятър повее. Балканът пее хайдушка песен. И съм диви в бяла премяна, чудни, прекрасни. Песен поемнат, тихо нагазят трева зелена и при онака дойдат да седнат. Една му с билки раната върже, друга го пръсне с вода студена. Трета го в уста целуне върже, а той я гледа, мила, засмена. Кажи ми, сестро, де е караджата? Де е моята вярна дружина? Кажи ми, пак мисли ми душата. Аз искам, сестро, тук да загина. И плеснат с ръце, па се прегърнат. И с песни хвъркват те в небесата. Летят и пеят, дойде усъмнат и търсят духа на караджата. Не съм вече, а на Балкана юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана, а слънцето пече, пече, пече.